Добър ден на всички. Все се надявах, че сме приключили с темата избори, ама ще трябва отново да кажем, че малко странно ми изглежда това предположение, че около 600 000 повече български граждани са участвали в изборния процес, се появяват някакви съмнения за неговата легитимност, за купен вот и манипулации, което на фона на това как всички се стремяхме към такава активност, за да има по-голяма представителност българския парламент, всички тези приказки са по посока на руиниране на представителността и аз не мога да ги разбера, честно да ви кажа, но това го оставям на тези, които го говорят. Що се отнася до нашето правителство, пак да повторя. Ние си изпълнихме задълженията, които са ни вменени по Конституция и това е мнение на международни наблюдатели, които няма как да ги обвиниме в пристрастност. Очертахме червени линии, които вече не са и червени линии. Мога да кажа, че може би и защитно съоръжение трябва да се изгради, да не говорим за бетонна стена около клетвата, която полагат всички институции. А тя е пак да я повторим. Да се спазва Конституцията и законите на страната и в действията си да се ръководим от интересите на народа. Такава клетва полагат и други институции. Аз ги призовавам и те да си спазват клетвата, защото само заедно институциите, работейки, могат да постигнат третата част от клетвата, интересите на народа. Тези избори, фактите говорят за тях най-добре. Това са най-проверяваните избори в историята до сега. И на елемент машини, и елемент хартийни бюлетини, и по действията на МВР преди вота, че и по време на изборния ден, където единственото участие на правителството е да осигури видеонаблюдение. И благодарение на това видеонаблюдение станахме свидетели на така неща, които будят притеснение, така да го кажа, а какви са точно те, ще го установят компетентните органи. Впрочем, няма как да не поздравим и медиите, тъй като те развиха тази тема и българското общество стана свидетел на, пак казвам, на факти, които така са притеснителни, но те ще бъдат изяснени от компетентните органи, но тези факти, още един път повтарям, се случват в секционните комисии. Секционните комисии са съставени само от представители на политическите партии и ако са се случвали нередни неща, това означава, че там трябва да има пълен консенсус в секционните комисии, за да се случат. Даже не е необходимо обикновено мнозинство, нито квалифицирано мнозинство. Там трябва да има консенсус, за да не се подаде сигнал, ако има нещо нередно. Но нека да си свършат работа компетентните органи. Оставаме с призива да се състави редовно правителство, тъй като това е най-прекия път отново. Най-прекия път да се ръководиме от интересите на народа. Всичко друго е начин да се заобиколи. Ако се състави редовно правителство, няма да има никакъв коментар как да се съставя служебно. И тук е местото да кажа, че служебното правителство не пречи да има редовно правителство, обратно. Ако има редовно правителство, няма да има служебно правителство. Много е просто. Иначе имаше и едни други избори в Съединените щати. Те са от значение, може спокойно да се каже за целия свят. И на базата на резултатите от изборите имахме в Европейския съвет в Будапеща обсъждане всъщност каква да е позицията на Европейския съюз. Там беше подчертано, че Съединените щати са най-важният стратегически партньор на Европейския съюз. Остават всички ключови теми, които трябва да се обсъждат на формат Европейски съюз, като цяло с отношенията с Съединените щати. Никакви притеснения нямаше по повод смяната на администрацията
в щатите. Заявихме в Европейския съвет, че трябва да има проактивна позиция от страна на Европейския съюз за комуникация, по-бърза комуникация с новата администрация на президента Тръмп. И обсъдени бяха естествено ключови теми за взаимодействие, каквито са агресията на Русия в Украина, Близкия изток, търговските взаимоотношения, сътрудничество в областта на сигурността и отбраната, в иновациите и технологиите, в борбата с фалшивите новини, така да ги кажа. И всички бяха на мнение, че трябва да се търси задълбочаване и надграждане на отношенията между Европейския съюз и Съединените щати. Те са традиционни, така че не би трябвало да има никакви притеснения по отношение на това, че ще се развиват във възходяща посока. Като продължение на темата, онзи ден имахме среща с министрите Кондов и Илков, с помощник-секретаря по международните въпроси на Департамента за национална сигурност Хънтър. И двете страни отбелязахме с задоволство, че темата за включването на България в безвизовата програма за пътуване търпи развитие и особено задоволство беше изказано от американска страна, че това се случва в последните седмици. Впрочем, имаме много позитивни знаци и по темата за Шенген по суша. Еврозоната си ни остава приоритет. И ще видите и в бюджета, който ще ви бъде представен, че точно такава рамка ще бъде предложена, която да отговаря на нашето кандидатстване в еврозоната. Надяваме се и четвъртия показател да бъде покрит и да се иска извънреден доклад от Европейската централна банка и от Европейската комисия. Нещо дали изпускам? По темата с театъра очаквам доклада от МВР и той ще бъде оповестен. Благодаря ви. Пожелавам ви хубав ден.